А? Да, бе, само и те да снимам. Видях. Видях. Айде. Ще го слагаш ли някъде? Не. Що? Не, аз ще правя кратки по 1-2 минути само. Няма да снимам. И после ще ги сгубям, а? Добре, как искаш. Той Бисуй не мога да снимам през цялото време. Той може да снима само един. Стана им горещо и се разхвърлят по байра. Тук вижда ли са нещо, не са ли вижда? Взимай, слагай на франицата. Моите ръкави и те са мокри. Се обаждаш ли на пото? Не, много загора. Иди, карам колело. Тук сме на метро. Тук са най-върлите страваджи. Ево. Кога мислите? Пускаме Нова Загора да снимаме. Тук не знам дали се вижда. На Нова Загора сме 61,6. Ето го Пешо. Да ни правиш клип? Ние се обаждам Роска. Аз не знам дали се виждам. Колета. Добре, ако сте около гимназията, мога друг адрес за детален репорт да правя. Капрон. Добре, какво правим? Tu е скачалка. Не горница. Не. 20 метра. Само врапица е. С жълто. И жълта рана. Живи сме! Да. Сега аз. 77 км. 74 мен. Ти имаш 3 от центъра, ай. Някъде 70, да, 5, 6, 7. Така. Тук сме на Прохорово межда. Едно малко бърче. Се вижда. Пешо не мога да избягваме. Не мога да го снимам. Ще намалим. Чакайте да отбия да мога да снимам Пешо. Само да за клипчето да миниш, бе. За клипчето. Да. Меден кладенец. 94.
пункта, подкрепителния пункт. Да, Само си излях малко в устата. едно гелче. Изпивай. Fatigue reduction пише. Да не си изморен. И продължаваме още малко. Има още изтискам. Подкрепителния пункт. Да. Да изтискай го малко. Много сладко е. Да, ами то е В петък е празника. Устафето. Роска. Голям манастир. Вижда ли са? 113. Пейзажа. Ари. Снимам трапезата. Той след карането, за които не са дошли да знаят какво са изтървали. Котките. Чай, че не съм снимал последния дошъл пешо. Ево. Да. Петю. Последния почели. Напомпи ли краката? Росто. Да ти кажа, не се изморих много.